О, да, уникални карта. О, те са много хубави. Те са много хубави. Хора, не знам какво е това, някаква карта. От телефона може да играеш. Има Зидан, има... Добре, има Роналдиньо. Там са май само карти. Значи ще преберем това. Това са няма само карти. Окей. Първият пакет го слагаме. Така. Първо така аз ще я видя. И после ще ви я показвам. Доста яка е направена картата. Айде, мале, хората, ако имаме шанс, имам ли тук шанс да се за Кристиано? Да бе! Вижте. Имам ли тук шанс за Кристиано? Има Heroes карта. Много яка. Добре.